Главен съдия е Миленко Вукадинович с помощници Милан Минич и Урош Стойкович. Четвърти съдия е българинът Ивайло Стоянов. Удобна възможност, може би и Божиков би бил също опция пред националния селекционер. Миланов. Георги Миланов е с топката. Успява да центрира Галабинов. Страни към Веселин Минев. Минев, добър пас в дълбочина към Галабинов. Той стреля с левия крак. И спасяване. Центриране сега на Неделев от корнер. Удар от въздуха и това трябва да е гол. Георги Миланов от... Абсолютно индивидуално отлично решение на Георги Миланов. Много хубаво подаване в наказателното поле. Славчев! Отлична възможност. Подавания по широчина не са кой знае колко препоръчителни в подобна ситуация, но виждаме какво прави Галабинов и греда. До него е Андрей Галабинов, получава той топката и много технично я копва към Неделев. Страхотна атака на българския тим. Може да получи много повече свобода, получавайки топката. Отново обаче виждаме сериозен пропуск, приятен за българския тим. Второ поредно статично положение. Видим тук. Прилепена беше. Сега отново подрежда защитата, а след това се намесва виртуозно в тези ситуации след статичните положения. Плавам, че голяма част от тях ще видим в следващите минути. Тук отлично поемане на топката. Не беше убедителен Стоянов и късмет, като рязко е загубил своята форма. Няма как и да бъде друго яче, когато нямаш игрова практика. Славчев и възможност. Тук опасност и този десен крак отново. Миланов тук вече може да има удар от дистанция. Да, Манолев го подсигури от дясно. Попов няма засада. Станислав Манолев. Чудесно подаване към Гаджев. 2-0. От самия край на тази атака виждаме комуникацията между Попов и Манолев. Може би в Кубан потриват ръце след това отлично взаимодействие. Манолев на една линия с защитата. Измъкна се от засадата. Няма засада. Прекрасен пас към Ивелин Попов. Ето и тук нещо различно. Добро подаване към Златински. Веде Александров. След това комбинира с Христов. Хубаво подаване на Йордан Христов. И Рангелов. Повече скорост, повече техника в атака. Показвани в момента с този удар, превърнал се в гол. Гол на Сергей Кривец. Нападатели Беларус изглежда доста по-опасно. Отлично двойно подаване.